През нощта облачността ще намалее и ще преобладава ясно време. Утре до обяд ще е предимно слънчево. След обед ще се развива купеста и купестодъждовна облачност и на места, главно във вътрешността на района, ще има краткотрайни валежи и гръмотевици. Вятърът ще е слаб от запад, по крайбрежието от югоизток. Минимална температура за Добрич 15 градуса, максимална 26.